Да спра да играя на този сервер, защото на мен тук ми харесва. Сервер казах, нали? На този свят. Сега ще легнем да спим. Така. Ако не знаете, това е спрус дърво и на мен е едно от най-любимите. Така, май падна отвън. Да, после ще го намерим. И с това дърво стават много красиви неща на мен, защото ме е едно от любимите. В Minecraft Vanilla го използвам с Endstone и кварц понякога. Така. Мисля нашата къща да е тук на този хълм, а долу да има село. Тук също е това всичко тук. Да е едно голямо село. Ще видим. Да. Но за сега не съм намислил нищо. И така ще покопая малко. Тази част ще я забързам. Но зависи какво ще се случи. Ние ще продължим този свят. Ще има недър. Много неща. Да, трябваше да намерим кол. Тук има. Добре. Аз после ще събирам ресурси и такива неща. Дайте. Не гледай. Сега ще ви покажа как да направите чаркол. Дървени въглища. Слагате в горното, а в долното слагате дъски, ако нямате кол. Нали, сега се получава чаркол, както виждате. И когато, нали, значи ще има 3 епизода от мен, за да е по-интересно за вас. А ако искате други игри, пишете в коментарите. Добре, ще се видим в следващия клип.